Тук водата. Догоре. Ще визе. А трябва. Лас Рацинг. Тук ще караме офроуд. Ето с тази руска машина. Оги Рейсинг, Лас ОД. Ще ги скъсам и ти казвам. Цялата гора е наша. Не, нищо не взе. Ласа е огън. И цигари може да пишем в ласката, отворена е. Тя е вече отворена, айде пуши, тя се два майка. Айде. Но то стежък терен и бахо, майка да може ли? Аз си чух колко бързо да разглоби когато. Ета машина командирская. Оги тръгва старт. Рейсинг ОД пали. Пали бе. Телефон само може да ме удари в главата. Дръж се здраво. Тръгваме. Даже някакъв музей изключен. Къде ти е пътя, брат? Като надясно и наляво. Надясно. И тук нагоре сме. Горско. Дай. Дай. Там нататък не. Ехме тук хладничко, готино, не чам някакво помощта. Аз се завеза. Дай. Ама тъй чита, гледалата заминаха. Нищо не е, лесно ти прошепваме. Тези клони. Нагоре. Лас Рейсинг, ОГОД, бой! Всичките ще ги скъсаме, гората за нас работи. Намерени са на война.